Преди всичко изглеждаше подредено. Работа, заплата, планове. Но после изведнъж ме уволниха. Никой не ме предупреди. Просто бях ненужна. Върнах се у дома и се сринах. Не казах на никого. Преструвах се, че съм добре, но вътре бях празна. Нощите станаха дълги, очите ми пълни със страх. Мислех, че Бог мълчи, че ме е забравил. Но една вечер, когато тихо казах: „Господи, ако още си с мен, покажи ми“, Той отговори. Не с гръм, не с чудо, а с нежно напомняне, че още имам стойност. Сърце, което тупти. Има мисия. Има ново начало, защото Той не приключи с мен. Ако и ти си губил всичко, но още вярваш, напиши „Амин“. Бог вижда и чува. Твоето възкресение също идва. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда. Присъедини се към нашата безплатна молитвена група. Доктор по богословие ще се моли специално за теб.